Новиот состав на Европската комисија треба да се фокусира на забрзување на евроинтеграциите во земјите од Западен Балкан, вели во разговорот што го направивме Симеон Дјанков, поранешен министер за финансии на Бугарија и актуелен директор за развојна економија во Светската банка во Вашингтон. Тој вели дека сега по европските избори, новиот состав на комисијата и на парламентот веќе не може да имаат изговори како мигрантите или Брекзит за интеграција на регионот во Европската унија. Смятам, че следващата Европейска комисия и Европейски парламент ще са много по-насочени към довършване на интеграцията. И затова казвам, сега е момента ние да работим натам. Последните няколко години минаха първо по темата миграция 2015-16 от Африка и Близкия изток и последните 2 години Брексит. И някакси една цяла комисия се забави с всичко останало. Следващата комисия може да довърши работата в Западните Балкани, първо почвайки с интеграция на пътища и енергетика и след това да завърши и политическата интеграция, която, пак казвам, е важна за вас, но е важна за България, важна за Гърция, важна за Австрия, важна за целия Европейски съюз. Смятам, че това ще направи разликата в общото настроение в Европейския съюз. Дјанков вели дека земјите од регионот сега ќе имаат голема поддршка од ЕУ да работат на поврзување меѓу себе, но и со остатокот од Европа со соодветна инфраструктура. Основната тема, по която за следващите 5 години ще има, според мен, голяма подкрепа от Брюксел и от други европейски държави е транспортни коридори. Транспортни и енергийни коридори. Да ги правим заедно. Коридор 8, например, но е коридор, за който много се говори, но той зависи от няколко държави. И ако една държава върви напред, а другата не върви напред, реално целият процес се забавя. Така че политиците в този регион могат да се карат по други теми, но трябва да се разберат енергетика и пътища да ги правим заедно. Това за мен може да се направи в рамките на следващите 3 до 5 години и ще дигне икономическото развитие на региона от тук до тук. Во меѓувреме, додека Северна Македонија чека да ги почне преговорите за влез во ЕУ, Дјанков вели дека земјата мора да работи на надминување на домашните проблеми. Според него, основни се реформите во образовниот систем, особено во високото образование. Конкретно в Северна Македония, една от другите теми, за които вече говорихме, е образование. Образованието е на различни етапи. Начално образование, средно, висше образование. В нашите изследвания забелязваме, че системата на висшето образование, университетската система, на много изостава тук. Така че конкретно правителството трябва да се насочи какво може да се направи, така че тези студенти, които излизат от университетите, всъщност да имат образованието, което е необходимо на бизнеса. В момента излизат много студенти, които всъщност не са необходими на бизнеса и обратно. Бизнеса се нуждае от такива. И другата тема голяма е социално развитие, защото дигиталните технологии помагат на някои хора и някои професии, но в големи градове като Скопие, по-бързо да се интегрират световно, в световната икономика. А в по-малките градове и в селата обратното, някакси интеграцията се забавя. Така че ни трябва социална политика, социални закони, да помогнат и това е някои лесни неща, като дигитална интеграция. Просто да има възможност за интернет в по-малките населени места и местна инфраструктура. Не чекајќи на евроинтеграциите, Дјанков вели дека Северна Македонија и сите други земји од Западен Балкан мора да работат повеќе на интеграција со инфраструктура. Интеграция в инфраструктурата от гледна точка на пътища, защото макар че дигиталните технологии ни помагат да обслужваме целия свят, все пак ни трябват пътища, за да товарите да ги прехвърляме от една държава в друга. И също енергийна интеграция. Значи пътна интеграция, енергийна интеграция, така че за електричество, за газ да имаме възможност в целия регион да го свържем. Това в момента не е така. Всяка държава си има собствена газова мрежа, собствена пътна мрежа и една голяма тема за следващите 5 години, за следващата Европейска комисия, е именно в Западните Балкани и въобще в Балканите, включително България, Румъния, Гърция, да имаме общи системи на пътища, обща система на ИТОЛ система, да може лесно да се минава от една държава в друга и през границата обща енергийна система. Това е което можем да направим. За тоа колку е важно Северна Македонија да стане дел од ЕУ, Дјанков вели.
Много е важно, защото голяма част от успехите на България или на Румъния, а дори и на Гърция в Европа и в икономическото развитие, благодарение на европейски фондове, именно за инфраструктура, за образование. Така че колкото по-бързо Северна Македония и въобще Западните Балкани влязат в Европейския съюз, толкова по-добре е за вас, но толкова по-добре и за нас, и за Западна Европа.